Здравейте, драги зрители! В Стара Загора сме, както се вижда. Тук е приятно. Слънчев ден. И просто е страхотно. Днеска малко на сходка сме тука. И се прекарваме... Супер! Окей. Така е. До нови срещи и бъдете здрави! Водички. Пауни. Сладоре. Благопитен. Виж така. Пепси, тя са, виж ги. Патагонска мара. Виж тук е. Мъжко. Маслинен капуцин. Това е мъжко. Виж бе, ей. Какво правиш, сладур? Дива котка тук, виж. Ето е дива котка. В горите ги има тук. Еш. Виж тя с малките. Сладърчета. Белоглав лешоят. Как стои само като статуя, виждаш ли? Е, там виждаш ли ги двата? Мечопух. Какво правиш ли мечопух? Да. Полета не дава. Мечо. Папа стал. Да, малки. Като Гошко е пет, дед го имаха вас. Виж, ягуар. Какъв са оформени, а? Хубави котки, а пепсик? Това не сме били, мадно. Всеки спи. Леопарда. Лъв. Лъвчо. И на него му са спинк. Въпреки че гледа към камерата. Ей, сладур. Лъвчо. Ей, лъвчо. Лъвчо. Обърни се, бе. Дай го видим пакети. Лъвчо. Ей, лъвчо. Ей, лъвчо. Ей, сладур. Е, там има още нещо, ела. Thank you.
Йоки си. Ой, тогава ще ги гледаме на видео от работа. Да. Точно. Чакаме да не се представя. Снимай колко ми искаш. Добре. Ето го, Мечо Пух е тук. Ей, другите там, тия с сладури. Какво мислиш, че ще дам камерата ли? Знам, че обичате да... Да. Виж какъв хубав. Той е бенгалски тигър албинос. Виж какво хубаво спинък. Ама е розов доста. С езикъл блак. Ама е розов доста. Да, голям сладър. А, виж това си има рана тук. Виждаш ли? От заря. Нищо болно. Вълчето болно. Къй ще бе сладър. Сладък. Нещо има, виж. А, той е стар бе, пепси. Виж му окото как е, виж ли? Ляп. Да. Лепинката. Вълчетата. Горкотото. Е, спинката. Елен Колопатар. И Козирог. Егеса. Козия антилопа. Да, да, Козирог. Пишони сме гледа. А, виж. Как се е, пич? Иха. Че какъв е хубав, а? Виж костенурки има там. Водни. А, да. Ему. Си бе, Емо. Какво правиш, Емо?
Фабрика за горка. Бира за горка. Я не могу понять, что мне нужно делать.